така. И като загледаш да и като курчо с очилата. Тата е. Снимай колко ще снимаш. Пък аз ги чакам на 24 май да дойдат там. Ще дойдат ни в 10 по-надел. Айде, жена, дърпай, че гори. Пари струва. Дате, Ти като някой от тези от дивия запад. Ну, заед, погоди. Данчо, у нас вечер 4 часа, като снима госпожа Гишева. И го турихме там и коментарите почнаха, ама не знам колко пъти са го гледали вече, госпожа Гишева. 11 пъти само. 11 ли? Мамо! Те не знаят да Не, сме. не, да отидеш да си вземеш нещо за гърнала. Айде. Виж как са контрят сега. Обаче не може да се снимаш, защото стара телефона. Само разваляй тук материала. Давай, давай. Така. Пуши. Дачо, трябваше да му направим видеоклип, като косеше лице от 2 часа. Да, ма той ме изгони с От телефона. 2 часа е тук те. Как ще е било 2 часа, бе? Колко беше? Сутринта беше в 8, бе. Ого, сутринта. За 3 минути аз Къде е спрям. сутринта? Сутринта кома той снимаш? 10 часа беше изчезнал. От 2 часа. Ама жега! И той с косата, братко, водата и те вари от него. И братко с вилата поглед него, с грапата събира. От бюрата Ужас! промоция. Викам, ела да пим по едно кафе, брат. Не, брат ми, детето ми, бе. Но ти, брат, бе! Не бе, сина му бе. Сина ти! Даре, сина ти! Не, брат. Син, брат, как си? Пък от като пада косата, материцирата, как ми пей, той коси да е така голяма. Аз викам, бях.